Предлагам на вашето внимание едно Komatsu PC16R HS. Буквално като ново. Абсолютно безупречно състояние. Чисто нови вериги, обслужено на 3000 часа с отварящи се вериги, разширяващи се по-точно. Абсолютно безупречно. С бързосменник на кофата. Машината е само с една кофа. Разбира се, могат да се вземат допълнително други. Абсолютно безупречно.